Есетровите риби обитават моретата поне 200 милиона години преди да се появим ние, хората. Сега обаче видът им е застрашен от изчезване. А в региона на Черно море плуват някои от най-важните популации на есетри в света, чието улов е абсолютно забранен. Въпреки това, недобросъвестни рибари продължават да ги ловят. Попаднала в рибарските мрежи една такава риба може да донесе на рибарите приход от над 5000 лева. Затова ние вярваме, че ключът към опазването на черноморските есетри се крие в отговорните черноморски рибари. Като капитан Лъчезар Георгиев, например, който на 21 юни тази година в залива между Поморие и Несебър спасява тази 2-метрова есетра. И той не е сам. С него са още Стелян Николов, Красимир Иванов, Людмил Кеседжиев, Иван Иванов, Емил Милев и екипажите им. Само в рамките на 2 месеца тази година те освободиха над 80 уловени в мрежите им есетри и ни предоставиха безценни данни за местообитанията, поведението, размерите и теглото на уловените риби. И тъй като отговорните рибари не получават подкрепа от институциите в тази си кауза, ще им помогнем ние. През следващата една година ще направим усилията им видими. Ще показваме лицата им и ще споделяме историите им. И в края на периода, Деня на Черно море през 2024 ще връчим на един от тях титлата Спасител на есетрите. За да научите повече за проекта, следвайте ни във Facebook и Instagram.